Олиото остане колкото масото, да знаете, че сме го закъсали. Оказва се, че една от най-слабите реколти на слънчоглед от 10 години насам отчитат зърнопроизводителите в цялата страна. Добивите са рекордно ниски, а качеството на семената е много лошо, като основна причина е сушата и високите температури. В същото време, изкупните цени на продукцията остават ниски, като опасенията на производители и потребители са, че олиото може да повиши цената си. Симона Семова е дългогодишен агроном към земеделска фирма в Великотърновското село Момисбор. Казва, че тази годишната реколта на слънчоглед и царевица е от най-слабите от 10 години. Добивите бяха страшно ниски. Слънчогледа е някъде около 180 кг на декар, царевицата 200 кг, като това не го помня от 2013 година беше също такава. Година с много малко валежи, суша, много високи температури и точно това способства тези високи температури да не се опраши достатъчно слънчогледа и да не се озърни и царевицата равномерно. Качеството на зърното не искам да говоря, е под всякакъв критерий. Изкупните цени също са много ниски, не можем да си покрием разходите в никакъв случай. Ниските добиви на маслодайната култура веднага се отразяват по веригата, на търговци, на производители и на крайните потребители. В момента в магазинната мрежа цената на олиото варира от 3,50 лева до около 5 лева за литър, в зависимост от производителя. Великотърновци за сега не се притесняват, че олиото ще поскъпне. Беше по 8 лева, беше по 6 лева, а пък толкова фаталното на фона на всичко, което поскъпва и вещи. Днес се возих такси за 2 км 6 лева. Олиото е малък проблем. Се притесняваме, защото има продукция. Ще намерят слънчоглед. Има го слънчоглед. И на складове ги има, и продукция има. Фалшиви истории да тичат пенсионерите, които нямат друга работа. Аз не се притеснявам, защото взема малко рента и ми се стига и не го мисля. Има и скъпо, има и ефтино олио, постоянно има на промоция олио. Ще ти купят от Украина. Жътвата на слънчоглед приключи преди около 2 седмици, но повечето зърнопроизводители държат продукцията на склад заради ниските изкупни цени. При тези ценови нива те не могат да покрият разходите си. Опасяват се отново от ефтин внос от Украина. Изкупната цена на слънчогледа в момента е 80-85, но има много високи изисквания. Трябва сърното да бъде обеззаразено, трябва да бъде добре съхранено, започват пазарлъци и просто не знам как ще си реализираме продукцията. По принцип мислим малко да изчакаме, да видим как ще се оталожи пазара. Дано тази година да няма внос на слънчоглед. Силно се надявам, защото миналата година срива от Украина беше голям. Миналата година с 20-30% паднах цените. И беше просто страшно добре, че имахме малко по-висок добив. В противен случай бяхме на тотална нула. Заради горещото и сухо лято, държавите от целия Черноморски регион отчитат по-слаба реколта на слънчоглед, а заради лицензионния режим на Украина, износът ще е много затруднен. От бранша на преработвателите на маслодайни култури ще разчитат основно на български слънчоглед, но уточняват, че ако цените на външния пазар се повишат, и тук олиото ще поскъпне.